Любими песни за любими хора. В най-студените дни тази година БГ Радио ви покани в играта Гореща зона. Благодарим за стотиците обаждани от цялата страна. Всеки момент ще научим името на големия победител в играта. Той ще спечели климатик с елитна марка от VMAX Клима. Жребият ще изтеглим в присъствието на нотариус Красимир Катранчиев. Поканих Лора от предаването Лора без калории да изтеглим томболата, защото е известна със своята лява късметлийска ръка. Здравей, Лора! Здрасти, Наско. Нямам търпение сега да изтегля едно име, защото знаеш обикновено с тази ръка, като тегля, печелят мъже. При мъж или жена, къде ще отиде климатика, ще знаем до секунди. Предлагам ти да сложим в твоята шапка листчетата с имената на всички слушатели, които са взели участие в играта. Разбира се, Наско, щом ти казваш тук в твоето предаване, каквото кажеш, това става. Готови сме и така, теглим жребия в играта Гореща зона. Играта, за която всички говореха в студа. Лора, давай! Разбърквам сега. И да видим какво... Този път, Наско, по изключение ще тегля с дясната. Така, на листчето, което изтеглих, пише Ивета Спасова. Това е заради дясната ръка. Сигурно. Ивета Спасова от София. Тя участвала в играта на 25 януари. Току-що Ивета спечели страхотния климатик, за който говорихме толкова дълго време. Какво друго да й пожелаем, освен да си го ползва с удоволствие. Честито на Ивета Спасова. Остава и да я потърсим по телефона. Ало. Ало, Ивета Спасова търся. Здравейте, аз съм. Здравей, Ивета. Преди няколко дни ми се обади в играта Гореща зона. Спомняш ли си какъв въпрос ти зададох тогава? Да, спомням си, разбира се. Коя година е създадена фирмата? И през коя година е създадена фирмата? 1999. Ивета, преди малко жреби определи ти да спечелиш климатик от елитна марка, осигурен от VMAX Клима. Честито! О, много благодаря! Това е страхотен подарък за мен. Аз днес имам и рожден ден. Много, много благодаря. Тогава честит рожден ден от целия екип на БГ Радио и VMAX.